Последната българска крепост на пътя на монголите към Европа се намира на югоизток от руския град Пенза. Най-близкото село се нарича Залатарьовка. Учени и студенти разкопават древния град, а ръководител на проучванията е професор Геннадий Белорипкин, който ще е нашия гид в миналото. Докато професорът разказваше, навлязохме през една разчистена поляна насред гората, където се оказа лагерът на археолозите. Като проява на гостоприемство ни поканиха на чаша чай след дългия път. За приезд. Оказа се, че парите на експедицията са свършили и през последните 2 седмици археолозите бяха яли само картофи и макарони. Дори чаят не беше истински чай, а кисел, отвара от картофен прах с горски плодове. Но въпреки мизерията, ентусиазирана от откритията, експедицията продължаваше да работи дори без пари. Живееха в палатки без ток, само с един малък генератор, който зареждаше мобилните им телефони. Изненадващо, но насред гората имаше обхват. Докато се запознавахме с хората, в лагера заваля дъжд. Възползвахме се от лошото време, за да разгледаме находките от последните дни. Оказа се, че пак са намерили катинари. И преди намирали много средновековни катинари, почти във всяка къща. Явно хората от този град наистина са били богати, щом е имало какво да крият и да заключват. Докато разглеждахме металните находки, дъждът спря и тръгнахме към древния град. Щом стигнахме до табелата с предупреждение, че навлизаме в охраняема зона, изведнъж сякаш от нищото се появи вихрушка. Да, опа, шишки полетели. Давно ветра такого не было. Върховете на боровете се разлюляха, започнаха да падат клони и шишарки. За секунди странният вятър изчезна, както се бе появил. Минахме край табели, които предупреждаваха, че кражба от археологическия обект се наказва с затвор и 30 000 рубли глоба. Това са над $1000, много пари за местните хора. Останките от града се разкопават от 3 години, а от 2 има охрана. Суеверието, че мястото е прокълнато, го пазило векове наред, но щом археолозите започнали да откриват скъпоценности, се появили и манярите. Тук ги наричат черни археолози. 2 от тях вече са вкарани в затвора. Вървях навярно по същата пътека, по която в средновековието са влизали в крепостта, и се питах дали в околността, засипани с пясък, все още се крият следи от стъпките на наши родственици от преди 800 години. Особено край оврага, скални брегове, който се виждаше долу в ниското. Може би в бъдеще технологиите ще ни позволят да видим тези следи. Пока только можно вот себе представлять. Професорът ме подкани. Смелее. По этой дороге 800 лет болгары ходили. По-смело. По тази пътека до преди 800 години българите са ходили. Селището е съществувало около 500 години, но българите са се заселили тук едва през 10 век и са живели в този град 300 години. На их долю 300 лет. По тази пътека са носили запасите в крепостта. Но очевидно по тази пътека и монголите са щурмували. Мостът е бил тук и през средновековието. Как е изглеждал, ние не знаем. Но няма къде другаде да е бил, защото това е единственият път. Тук е имало и порта. От двете страни е заградено с оврази. Дървета естествено е нямало, но е имало вода, като допълнително препятствие. Геолозите, които проучили района, установили, че склонът от страната на крепостта е изкуствено сринат. Направен е почти отвесен, за да е труден за катерене, особено с 30 кг снаряжение на гърба, колкото средно са тежали доспехите в средновековието. Продължихме да се изкачваме. Нямах търпение да видя мястото. Бях гледал снимки, правени от археолозите и от сателит, рисунки, карти и дори макет на крепостта. Но едва сега успях да си представя как е изглеждала преди 800 години. Наистина е била образец за средновековното военно строителство. Дървена крепост с защитни валове и ровове пълни с вода. Крепостта е била разделена на 4 сектора, всеки от които може да се отбранява самостоятелно. Дори ако враг нахлуе през портата в крепостта, не може да атакува направо, а трябва да нападне вляво към кулата и портата на първата вътрешна стена. Ако успее и нея да преодолее, при втората стена трябва да атакува вдясно. И ако дори тук успее да пробие, при третата стена отново трябва да нападне вляво към кулата, която пази портата. И при всяко обръщане наляво или надясно по този зигзаг, врагът остава открит и уязвим и за стрелците, разположени по крепостните стени и кулите.
Извън крепостта също има защитни съоръжения. В старите военни трактати на много места са описани така наречените ловни ями, но тук е единственото място в света, където са се съхранили. Сега помежду тях са прораснали дървета, а на времето са били ями сред поле. Това са шахматно разположени ями, дълбоки по около метър. На практика от тук конница не може да мине, както и не могат да бъдат прокарани обсадни и стенобойни машини. Войниците, които нападат, също не могат да вървят в строй. Защото ако един щитоносец, който върви отпред, се измести или падне в ямата, в същата секунда открива за поражение войниците, които се крият зад него. Естествено, ямите могат да бъдат запълнени, но това трябва да бъде направено под град от стрели. Валовете са изградени по сложна технология, затова са оцелели до днес. А в рововете целогодишно има вода, защото дъната им са направени от печена глина. На практика рововете са огромни вани, а не просто изкопи. Наблизо няма каменни кариери, затова крепостните стени и къщите са били дървени. Домовете на повечето жители са били приблизително със същите размери, с каквито са дървените къщи, в които все още живеят хора в руската провинция. До момента е проучена само една малка част от крепостта, а целият град е бил около 15 хектара. Извън града били пазарите. Когато ние пристигнахме в крепостта, студентите тъкмо разчистваха основите на няколко жилищни сгради. И сред артефактите, които намериха пред нас, бе още един малък къс сребро. Професорът ни разказа, че в средновековието среброто е било изключително скъпо.